Здравейте на всички, аз съм Байлото The Bulgarian Demofut и ми лагна. No. Това е играта Drakensang, само да видите защо лагна. Така, изчакайте малко. И мисля да снимам на нея, защото качвам 18-то ниво. Само да видя, няма да лагва. Малко лагвам. Та ще качвам клипове и на нея. Качвам 18-то ниво, сега съм 17-то. Вау. Така. Тъпи такива. Те ги мраза много. Нищо са ми на геобих. На 2 хита са ми, ама са много нахални. Мире. Окей. Нещо се бъгва. Това е мед, взимам. И сега ще дигна 18-то ниво. What the fuck? No. Тук съм мъртъв. Фани ги. Така. Бой. What the fuck? Ето, дигнах 18-то ниво. Имам смъртоносен удар. Плюс една майсторска точка. За опит. Оу. Дай. Така. Хайде го умирайте. Мислите, че ме умрете? И така. Това какво е? Това трябва. Това. Така, добре. И така 18-то ниво съм. Тук са труднички за мен. Ще се махам от тук са. Ще една по-слабото. Такива. Фак, босове. Добре бе, защо е? Сега ще умреш. Възкръснал герой Ренкис. Да. Реникс ще е по-яко има. Убих го. Хайде, зареждайте се. Къде тръгна? What? И това е първият епизод. Ще умра, взимам си пошънка. Але без пошънки останах. Бе! Тъпо животно. Сега ще умреш. Айде. Вие ще умрете. Сега съм по-силна вече. Така, това трябва. Окей. Подобрено ловджийско синдирче ще вземем. И се даваш нагоре. Какво да правим? Да, ще излизам от тук, ще им на по-лесно ниво. Тук ме спукат бой. Играйте играта, ако искате линк. Значи аз играя в интернет в момента. Защото като свалиш... То е едно и също, само къде повече памети взема, като ти свалиш. Та са в момента е на интернет, ако искате линк, пишете в коментарите. Така... Да, сега ще се качва и епизод на How to make stop lag, как да се премлага. What? Тук са по-слаби. Не знам колко слаби има така лагниче. Мрите, бе. Маля по 80 им взимам. Така.
магическо. Магически. Подобрени. Магически. Подобрени. Подобрени. Абе, всичко е подобрено. Я да видим. Магически, магически. Наменници. Ама аз имам такива, бе. Ще ги метнем. Така. Ако някой не знае, освен да направи туториал как се играе на играта, но първо пишете в коментари. Някой не знае как се играе. Така, махаме се от тук. Чек се на тук, къде се ходиш от... Или от тук дойдохме. Не помня. Тук се ходя към кралска къща, от тук дойдех. Страдим чак от другата страна. С малко спирам епизода, то само нали ще откачих лево за това. What? Тук се цика долу. Значи да покажа магиите. И може да се като натиснем едно е така да прави. Друго, като насочи мишката тук например и може да изстрелва мрежа и там хлопка. Може да слага гъби около него, да не го допарват. Може да скача с четвърката. Скача. Не е заредило. Имам смъртоносен удар. 5. Да, ето имам нов удар, смъртоносен удар. Яко. Яко. Това е са от левела. И мисля това да е клипа на 8-та минута го спирам. Вау! Тя да си го пробвам. Колко 30 минути. Така. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, оценявайте, да пуснете въд за клипа, там всичко. Як е този удар? Абе, я. Ти нещо не си вярваш. И така, това е шмена, чао.